бе. Чакала спря. Това иде. Много интересна ситуация. Отдолу идва един джип, подгоне към нас един чакал. Обаче пушката ми е в професионалния ловец, който търси орикса. И аз нямам с какво. Да му откуцаш. Да, пък и насреща идващия джип не е, Чакава на по-малко от 100 метра. не е добра идея. Така. Чакала продължава да идва към нас. Ще откача. Нямам я пушката. Чудовен си, ама. Ето сега вижда джипа. Джипа не е от на нашите хора. Чакала е на 50-60 метра от нас. Максимум. И е чудовен за пуцане. Удобно, но срещу джипа не Не е добър, бе. не трябва да се стреля. Той има 5 метра, освен да ви пуши в някой там. И ми сте сторите куршума. Може да стане грешка. Че ще реши, че джипа не е от нашите. Не, бе, не виж, той е военен, бе. Военен човек само, бе. Айде, ела се удари в джипа. Оп. Една звезда. Оп. Наляво, надясно. Оп. Еба се чакала.